Studio'nun Messenger'ı bir şey. City Secret'a çöğüdüğü bu vardı. Korktuğu konu yapıyordu. Canpaz'ın da striker değil. Kongrate şampiyon bu no MMA Grand Prix tıkaç ve uçak ve Такала по-музыке, что Да. Така виждаме препещане, доста по-къси крайници, по-голям торс, като интересна структура. Хубавата игра на Рана Сърцата на Миткалиев, много познато играе. Кажем както говорят, 3-5 захапаха се много срано. Страйкика, Вилянов покава много хубава игра. Контрирана много, да. Така на Лаши. Малко е разплатен. Митко така не се стори. Май не искат и двамата не искат да играят в Дортмунд. Тръгнаха хубав локи тук. Хубав прасеца за Митко. Тоест на Боксов и Зигфайтер са и двамата. Да, и видяхте, че никой не тръгва да бори. Обичат и двамата играта в стойка. Ще бъде интересно на нас и на другите зрители. Явно, че искат да приближат бързо, но новата явно се седах с... Те сега ляко ще тръгна Лянов. Колко Лянов тук тръгна на Митко. Малко по-внимателни са сега, че след първите 10 секунди. Отново е избухнат. Хубава размяна, ефектна. Да, Лялков отстъпва. Да, Лялков ще се образа. Лялков и той добре играе стойка. Жиро Гири. Не попадна в целта, но ефектно. Локик. Локик за Вилянов. Това е хубава сега. Единият от другия в серия. Хубав равностоен матч, както и двамата прогнозирахме, ще бъде в стойка матча. Ще бъде интересно, че ги после по-морят, нали няма да прибегнат и до хватка на земята да съберат сили. Няма да забравя един твой коментар при няколко години, когато ни гостува за първи път. Като коментирахме заедно с теб, запаса на марка ти е този израз, така че ги вадим в задния джоб. Ударите ми се, че не сме стигнали до този стадий на... Тук е... Нали си са класни бойци, така за камазки маски удари. Много Жиро Гири мисля, че падна точно черния дроб. Още едно. Митко Илиев много добре е отработил тази техника. Решиха малко да сменят. Подплъзна съм Митко и позволи на Вилян в момента да мине в халф позиция. Това е матч.
може би някой друг гледна точка трябва да видим, тъй като Росен Русев застава, да, ето. Не работи много обаче. Не му е... Не му е най... удобно, така да кажа, на Митко да играе на земя, не му харесва повече, му харесва да играе стойка или чисто тук, вижте, стои по-пасивен. Не е неговата игра, така за това. Тук... Има една минута на разположение, ако е решил да доразвива Милян Милянов. Опит за... Душиме през ръка, тук за Вилянов, да видим дали ще го направи, ние отказа се. Браво на Мистър Цъкна, да. Тъй спеката се ентусиазира. 40 секунди има да покаже, че има по-голямо желание да вземе този първи урок. Да, след един тежък удар, както са поизморени разклатени. Има смени карта, така... Малко може да се позволят така да сменят гарда на движение. Всеки може да се позволи, но ли може да... Зад малаш е така... Дясна... За малко. Рита долу в прасеца. Чакат гонга. Да, еми, първата цел не бе постигната. Първия рок, сега да видим. Във втория, какво да... Ще има ли промяна или пак ще почнат както в първата част? А, ето трябва да кажем хубави атаки и на Вилян Вилянов, освен ти къде, че... Намери един-два пъти бърдата на Митко. Като цяло ровно спам първи рунд. Митака пък му направи две-три хубави такива подсечки. Вилжи Рогерите, хубави, ето вижте тук подсечката. Ровно спам рунд, мога. Бързо свършва минутката за почивка. Никой как се е подготвил. Ясно, че голяма, да не кажа, почти цялата публика е на страната на Митко Илиев, но пък само това не го представя. Вилян Вилянов в начало на втори рунд, тази 10-та, първа от професионалните срещи, 3 по 5 рунда, категорията е 77 кг. В синьо и бяло е Митко Илиев, в черно и бяло. В момента в атакуваща позиция е Вилян Вилянов от София. Лошо тръгна втория рунд за Митко Илиев. Пак е на земята, доспът в много по-лоша позиция. Тук Вилян Николи не може да работи. Трябва да го вкара в гарда най-малкото, което е. Добре, хубаво стои Вилян Плътен и за сега не позволява на Митко това. Но пък и не доразвива, мисля, че опита се виждам тук с някакви... с ляво рамо. Трябва с колене да работи тук. Ето, вкарал в гарда Митко. Но като цяло рунда не върви за него. Има точно 3 минути да... Обиди се. Време имаш. Трябва да се е, да. Сега гради, може би, главата си тактика, както каза ти геймплана, като се изправи какво да направи. Стои се скрина на главата, нищо не става.
Да, за това ги вдигна. Да, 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 да. Сега да видим вече в силните им позиции, които ще приложи. Не знам дали чуваш интересни подхвърляния от публиката при Биго. Охо, пак е точно гериал, Матеника. Вече сериозно, 3 по 5 минути наистина трябва да си много, много добре подготвен. Да издържиш и на добро темпо, и на атаки, и на защита. И да атакуваш, както каза ти, да впечатлиш стените. Много хубава лявачка, тук за мен. Да, между по-свещето и сякаш. Малко по-подготвен е Вилян. Остъпи центъра. Първите 2 минути помагаха за Вилян. Първият много горе го обявихме за равностоен, това, което видяхме. Трябва да бъде по-активен, защото Росвич ще ги дигне от лъжатка. 4 секунди. Както казваме и друг път, може да имитира по неактивност. Че рефера води диалог с някой край клетката. Все пак крайното решение е него. Да ги вдигне или не, но мисля, че ги остави до края. Трябва как оценяваш този втори рунд? С леко предимство, може би, за Медведев? Да, то с тейкдаун. Накрая, мисля, че си си рунда. С тейкдауна. Виждаме моментите. А по-комфортно се чувства, ето виждаме как пробила тук защита, много хубав ляв. Това съперник е и тук. Това, което може би натежава в този рунд. Не да ми мисля последния трети рунд, не само усилия, ами инструкции последния от страна на Майло Георгиев. Изглежда се му тяло свежи и двамата, да видим какво са запазили за десерт. Последния трети рунд, 5 минути, не са шега. След 10 минути здрава битка. Първата профи среща на The Future MMA. Тръгва по-смело голям. Не знам и тук, ако се равни, трябва ли спортив ще издържат ли още един четвърти екстра рунд, ще им дойде много. Приматьорите с Корея. Кой как се е готвил? Видимо е изморен, голям, да виждате стъпан цели ставала. Много ляво пушен. По-статичен лявам така за центъра, ляво кушет, дясно кушетка. Това е интересно за стъпването, трябва да се гледам друг път. Означава, че си по-изборен локи. Да.
ако се среща, трябва да пожениш. Но може би Митко Илиев така знае, че има някакво предимство и така една контратакуваща позиция. Дойде само върхи. За сега води боя. Има хубав тайминг и усеща боя да бъде. Тук е ляло куше, десен прав ляло куше, тук е ляв прав. Стои вече като боксов човек, видам така малко. Много задния локик. Да, нещо значи да наранява. Да, и изпитва болка, която го удари. Някъде около прасеца там на левия крак. Ето хубав пак ляв прав. До сега две минути тотална доминация за мен. Много добри боксови умения. И не само. Митко Илиев казахме, че е много кратен шампион по ММА и граплинг, но виждам, че граплинга не му е приоритет. В крайен случай. Ами трябва Виляно да тръгне, може би, по-смело, ако иска. Изчаква последните. Останаха 2 минути и половина. Ако за 13 не си убедил съдиите, че заслужаваш. Тропанки от Шилгери. Смени гарда, сега пак Митко. Живо като че не върна въобразен. Опитва повече неща, като Виляно, вижте как и физически вече е статичен. Са лични, не могат като физически. Не чака, може би, един удар, който да бъде, че изпреварен на сега. Посегна, но... Ляло куше. Бързи ръце има, Митко Илиев. Виждаме, че влизат в употреба и действие. Ми както казахме, и двамата са искали бързо-бързо да приключат в лъв, вече като се стигна до пълни 15 минути. Те само върхи от капак. Контролира двобоя Митко Илиев. Предния крак наистина мисля, че е адмадска болка. Адмадска гарда. Явно мърна раним предния крак. Даже друго става много удари, ако не става в прасеца. Докато беше свещ, наистина. Имаше интрига сега, обаче. Можем да кажем, че по-добрата тактика на Митко Илиев сега взима върху в боя. С тези доста силни локици. По-бързи ръце има. Че се чива в тока, ето вижте къде с лявата, с левия прав, Шилгерито, задния локик. Това с тези удари той се спечели, ето пак Шилгерито. Но с тези удари той се спечели боя. Мача, ето сега и тук. Дясна вълтя лява, по-свисто и отпусна ръцете долу. Само да не му изиграете лоши капо след 10 секунди. И за републиката, мисля, че ентусизирани прави го аплодират на неговите привърженици и фенове. Това разкърви го на края. Хубав матч стана. Как му хръп за ръки? Да, очаква вече по-бързо ще свърши, но игра 3-5. Повече. Хубав матч. Очакваме все пак да официално да го обявят за победител. Ето ги част от феновете на смесените бони изкуства в зала Дезио Стара Загора. Останалите, предполагам, по-голяма аудитория в ефира на Биоамби Бокс. Наблюдават бъдещите таланти на ММА у нас. Да чуем. Без изненада на Митко Илиев. Наложи своята игра и стига до успеха. Тази среща първа профи. 77 кг, 3 по 5 срещу Вилян Вилянов, който също трябва да поздравим. Че се опита да клипе през по-голямата част достоен опонент. Да, виждаме и купите вече се увеличават по-големи.
Естествено, няма купи, грамоти и медали. Само купа е нормално да поздравиш. Своя възпитаник и бел. Преди да чуем сега победителя. Да, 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 да